Ще разгледаме с един конкретен случай благодарение на магията на интернета. Първото съм избрал един ютубър, Бен Цизизов. Липсва му ясно структурирана програма и план как да подходи с тренировките си. Венци демонстрира не много добър подбор на упражнения. Когато искаме мускулна маса, ние... На тебе какъв ти е проблема? Ти какво правиш тука? Какъв ти е проблема на тебе? Какво правиш тук? Проблеми имаме. Чай малко, чай. Чай да се разбереме като хора. Аз без да искам. Влези в багажа. Не, не става. Влези да не те вкарвам. Не, не ми се мазни сега. Ела, те почерпа едно кафе. Бургери ще ме почерпиш. Ти са веган. Ти са веган, те си любими, нали? Да. Ай, не ми харесва. Еми, добре, Венци, извинявай, човек. Приемам извинението. Това е с рецепта. Предписа ми го един лекар. И ти сега го предписа на мене. Да. Благодаря. Една рецептичка е, моля. Оценявам. Аз не ти изглежда много натурален. Как? Не бе, мислех, че взимаш чисто в контекста на това да за повече контент. Да, е. Аз мислех, че... Като инвестиция в YouTube канал. Да. То наистина това е инвестиция, ама тъкмо се зарадвах, че изглежда не натурално. И още си съблякал това. Да. То са всякакито от ти лапне, ти подготвил ли си се малко за ползинг? Обезводнил ли си? Нещо физика, подготвил ли си? Вчера пили две бири. Мисля такъв, не ме съдете да ги прижи. Аз си пивам врамбра. Викам, Венци ще ме цепи с релеф. Там аз съм по-тежкия. Ти сега колко кила си? 97 днеска. 97. Аз май бех към 78-9 някъде се върна. Абе, идеално. Лежанка, ако правиме, може да сложим собствената гла. Да видим кой ще бутне повече повторения, защото... Георги Шишков ме би. На собствената глава? Да. И искам малко така да се редим на тебе да те бях. Значи ако ми се абонират за канала хората, ще дам да ме биеш и поне. Да. Неговия канал ще бъде в описанието и най-вероятно на екрана. Там също ще има някакъв клип. Венци... Ще ядем бургер или какво? Венци, понеже е такава фен на веган кухнята, е тук на веган кухнята. Искам да направим един експеримент после. Да, аз обичам соята. Да. Вярвам много в нея. Помага. Затова, помислил съм за това. После ще почерпиш някакви добавки или добава на мърка. Сега ще почерпят Citrulline Proof Nutrition с Буровинг. Ако и вие търсите качествени хранителни добавки, които могат да имат някакъв ефект и имат научна обосновка за себе си, може да проверите сайта на Proof Nutrition. Препоръчвам им целия сайт, най-вече Citrulline, тъй като наистина обожавам продукта и не го казвам просто за да ви го продам. Не знам дали някой е забелязал, но то от Citrulline има много интересна цена. 69,69. Я да покажа, аз какво ще покажа. Да, неговата е по-специална. Креативно Proof Nutrition. Това не сте го виждали повечето по-младите от вас особено. Видиш добавка. Да. Аз съм си офис пичага, чичко. Да. Нямам на някакви аспирации да четам бодибилдинга. Обаче ми е интересно, ако се наблъскам, нали ще ми помогна да съм по-добър в другите тренировки. Така, всичко ще помогна. Като цяло качеството на живота. Съображението ми е, че искам да направя още едно дете. Това не го правя. И другото ми съображение е, че ако сега взема, може да не мога да изляза после. Ти първият път как излезе? Какво стана като спря химия? Гадно беше. Гадно беше. Колко време беше тогава? Ахти месец. Значи общо взето... Това за това не съм почитал още, защото знам, че после ще е гадно човек. И си спомням, защото работих една офис града. Венци е по-здрав на живо. Сега даже не си така и време е на глута, но разтваряват. Добре, че да разтваря това. Будни две да се напомниш, ами е паси. Две такива лъжици ли е бъде? Бутай, да има. Както и Ирана Тамас показва. Аз трябвам за не са стромба между другото. Това е позорно е лоши изгърви. Това вече кажа, ми е казано на мен от Роската. На мен това е това ми помогна с лежанката, да хвана по-широко първо. И от тук да заключа лопатките преди да си сложа на пейката и вече съм стегнат. И дигам газа тука, това веднъж. Вада. И от тук настам краката ме опитват да ми завърт главата към огледалото. Да. Знаеш как се прави баса? Аз направих само петица, за да не се изморят и направи девятка.
Май десятка, да. Даже десятка, сега ако паднеш, защото сам се прецакал. Не, аз това ми е перце, човек. Добре. Перце, 60 кг. Добре, добре. Първо аз да. Да видя колко ще ги направиш. Няма ядам, че аз съм да. 100 тогава. Ой, внимавай. Стролина ще заради. Ето вика, че си натурален, не сега ще ви имам. Това е стролина, знаете по-друга полеза, освен за помпа. За кое полеза? Кръвообращението? Помага на тялото да вдигне прага на навлизане на лактатна киселина в мускулите. Да. Което му помага да е по-издръжливо. Мисъл такъв, нали, случвани се на всички, дето сме тренирали с по-висок обем. В един момент да почне да боли тялото преди си предключва тренировка. Ето цитролина помага да е тисто. Така че е полезен да. Не само за полторяги, ми и за маратонци. Да. Мене ме яд човек, че няма бета-аланин, защото много ми харесва това. Получавам иглички на всека. Аз получавам диария от него, така че не ме кипи. Дайте им сега 100 кила. Брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, стига ли? 21. Аз ти е толкова. Много е, чек. Ти направи 2 тона и нещо обем. Това са 80 кила. Да. Служих си с траповете. Последния път ги дигнах 13 пъти с шишкото, но тогава той ме накара да паузирам. Сега няма да паузирам. Имам бройка 20. Така че ще видим. Давай. Е, 20 какво? Не знам колко бе. 16. 16 бе. Направи добре 16. Последната ми я локнах. Не, остави това, като ти стана тежко това, което беше проблема, е, че спря да стоиш стегнат, защото те въобще пани. По принцип можеш да набравиш още една-две, ако ти беше запомнил да държиш корема стегнат и генерално само да буташ отгоре. Ама сега то като натежи никой не пита. По принцип с 100... Точно помислите, че съм на зоб. Да, по принцип с 100... Аз не искам да се издавам. Обаче... Той наистина качество 80. Тая тренировка се, нали, сега правим румънска тяга, две серии след лежанката. Мята ми е тия упражнения да ви помагат за бразилското джуджитсу, защото като цяло нямам някакви бодибилдинг цели последно време. Ти на мен каква тренировка би ме предписал, ако ме тренираш? Това така е ефект. Мисъл, за мен е много важно човек, като отиде в залата, да отиде с желание. Да. Не мисля, че има най-оптимална програма за всеки човек. Има това, което те кара да си в залата и да прогресираш. В смисъл, без това, примерно, цялото тяло, тази тренировка да те правим сега. Ще стана ли масивен с нея? Сравнително да запазя релефа и да стана по-масивен. Да, кара стремило. А. Трябва да имаме реалистични очаквания за това какво може тялото. Да, но има прави подходящо е горе-долу и за качване на маса. Примерно при тебе, като те гледам, ти имаш широка рамка. В смисъл, ти си отида, ето склонни да качваш. Добър? Без майтап. Ти правя четка с това, защото си много високи поеда от мен. Не ти подмаза. Не, това. Примерно, гледам ти раменете как се спрямо тази. Трябва да имаш структуриран план, който да поддържаш дълго време и да се капваш добре. Винаги като дойда в София имам персонална тренировка, човек. Безплатно. Ти правиш ли между другото на тия пуси машините, където те разтваряш и затваряш ръка? Абдуктори. Имам такива моменти, в които правя. Много често, когато плекаме, почваме да събираме коленете и да се случваме това движение. Да. И точно тия машини помагат на абдукторите и абдукторите да се заякнат, за да могат в такава ситуация да помогнат да си по-здрав. Между другото, това е единственото незаменимо упражнение за крака, което има. Да. Защото няма друго упражнение, което таргетира крака, когато е изправен. Да е най-тежко. Да. Много добро упражнение.
имаше дълга коса преди. Да. И като качваш дългата коса, Стивики вика, а, това има някакъв фен на Арнолд от Конан Варварина. Това наистина пак... приличава. Високо момче и... Дай. Но той физиките не си приличат, човек. А. Арнолд също е фен на веган диетата, между другото. Да, той сега е веган. Така че ето, ба, Бенци и Арнолд, и двамата са веган, не харесва човек. Да, и двамата сме натурални също. Първият цикъл, нали? Ти само един си направи. Първият цикъл беше на 17 с Бил на Бъл. Бил на Бъл? От аптеката, да. Това инжекционно ли? Не, това са хапчета. А, хапченца. Нещо като метан. То е метан, също активна съставка. И какво сте на първият цикъл, като взе метан, ти колко хапа за колко време? Еми, то имаше един чат тогава, IRC, Мирк. Чатиш ли някак, както Facebook става, ама нямаше... И ти там ще консултира с него. Голема газаря, някой да ти прати снимка, брат, защото да. Няма за такива дигитални камери, телефони с камера, беше голяма газаря. Не че едно борче, и защото пишеш по форуми, ама не казват, нали? Да. И едно борче ми каза тогава схемата, с хапове. Uh-huh. И така, 5 милиграма, първата седмица по само 5 милиграма? По едно хапче на ден, втората. Това е бил течен качество. Не, да, течен. По две хапчета, до 5 хапчета на ден ли беше, да. На 25 милиграма. Да, нещо от сорта. Не си спомням вече, това да. Ще отдавам. Ей, издух се с вода се, но впечатлящо, нали смисъл, не очаквайте, че съм станал как съм сега. Надух се с вода. Като кила колко качи, или всъщност след цикъл колко останах? Еми, знаеш ли... Имаше ли ефект хубаво? Аз много голям проблем има следно статистическия ганио, дето е решил да зоби, защото като спре цикъл, и то ти пада силата, не си толкова мотивиран, ти спираш да тренираш. Да, при тебе това случи ли си? Не, аз си казах, че не искам да изпикая мускулите. Да. И всъщност, като спрях цикъла, пък намерих един печага в залата, даде ми програма тогава, която беше да тренирам цяло тяло два пъти седмично. Само два пъти седмично? Ама не цяло тяло на тренировка, беше гърди с ръце, да. Гръб с рамо и трапец и крака. Това беше да. Програмата и да върта два пъти, ама аз крака да. Не обичах. Аз не е на 17 години. Тогава почнах да стрема да ставам по-силен, нали ти, прогресивно претоварване. Да, след цикъл. Неща, да. И аз, интересното е, че след цикъла получих по-добри резултати, отколкото по време на цикъла, което... Ма да не си тренирал много окей по да, време на самия цикъл. Естествено, то... Да, не си знал много какво да правиш. Всеки 17 годишни, то тогава не имаше YouTube и такива реално. Да. Мускули и фитнес. Да, тогава не бях да давам информация. Да, вече го нямаше да анализира и ето да. Сега. Втория път, вече бях на 31. Бях направено състезание по бодибилдинг и викам чай, ще пробвам състезание с химия, да видя какво е. Да. Спонсорът на този клип е iStout, ако се интересувате от бижута от нераждаваема стомана, които са устойчиви реално на абсолютно всичко, може да погледнете сайта им. Имат голямо разнообразие както за жените, така и за мъжете. И ако си харесате нещо, код VES10 за отстъпка. Тогава си имах треньор и той ми даде... Почнахме с Устанон. Тестостерон, да. Сустанона е умнадрен. 250 на седмица, което е нещожно да се. Да, добре. Някои хора на търта са на тук. Да. Момент беше много страх да не ми излезе ги на мастия. Да, това е разумно. Да, разумно и той вика почва мастия и ще дигнаме повече. Изкарах си го него така, защото взеха много да ме сърбат зърната на гърдите. Аз съм си малко филмарче и така. Да, ама имаше сърбеж. Да, започна да се образува нещо. Как си море, да, брат? Само на 200 мг при това. На 250 при мен, да. Да. Има и звук. Е, как бе? Ама то да не е фейк звук. Да. Не бе, получи това сърбеж, аз се планирах едно друго и после ми даде блудено на зима. Спряхме теста, сложихме блуденон, да. Това беше, нали, той му викаше основния период, защото по принцип средностатистическия български бодибилдър, пред състезателната подготовка, почва така, първите няколко седмици, примерно 16 седмици цикъл. Mm-hmm. Повечето правят така, не казвам всички правят така, да не се обиди някой. От 16 седмичен цикъл, гледаш първите седмици да хапнеш повече, нали, да хванеш малко, да се поиздуваш. И после плавно почваш да натискаш кардио, и химията, да я дигаш, естествено. Да. И последните, примерно, 6-7 седмици вкарахме тремболон.
тест пропионат и мастерон. И избухнах тогава, беше... Трамбулационно, трамбулона най-вероятно. Дозите бяха някакви малки, по 225 мг от всичко. Общо заето вкарахме и навар на края. Две неща бяха проблема. Първото е, че нагласата, с която отидох да се създавам втория път, не беше добра. Имах много краен фокус върху храненето, което е проблем за всеки катаджия. Да, как така краен? Гладен беше? Ами, ти мислиш какво да ядеш, да. Мислиш кога ще е чит, мила. Е, такива неща и ти, всичко ти се върти около храненето, като един изключителен стрес върху психиката и организма съответно. Аз и в много канал съм казвал, ниският процент под кожа и мазнини, големите мускули не обичат стрес. Mm-hmm. И да се раздаваш в залата, но стресът да я контролира. При мен не беше така, защото нали, аз си бачкам фултайм, тренирам, раздавам се, нали, злоба, отделно ме е страх от химията, отделно мисля какво да ям. Абе, като цяло не бях там, където трябваше да бъда ментално. А ти след състезанието спря всичко. И колко време ти отнема да се възстановиш и какво загуби? Общо взето, чисто като тегло... С кондицията се загубя. Значи ти губиш... Но като сила, какво загуби? Сила не съм загубил нищо, аз ще ти обясня нищо. Тъй като в един случай тренерът ти прави програмата и отново мазовия български културист иска да те убие от тренировка да. И да умреш от мускулна треска и други такива неща, защото си мисля, че така всъщност се растеш ефективно. Да. Аз обаче заложих на прогресивно претоварване, да си прогресирам с всяка тренировка. Да. Като цяло силата пак ми се качи. Нали? Просто мускула умеква и там, да. Понеже андрогените рецептори най-често тук са най-силно разположени в рамото, горната част на гърдите и в бедрата. Тая визия, която имах, просто изчезна. Доста по-мек, по-мазен и нали, по-естествено изглеждаш. Не си супермен. И ти казваше в залата и как си разбрал, че вече се е върнал натуралният тестостерон. А, дойде ми марака, видях едно момиче и казах, ей, тая бих е прасна. Това познах, че съм готов. Жена ми да не гледа това видео. Сори, Мими, това беше. Това да направя. Да. Човек съм. А колко време от нея да се върне марака пък? Около 2 месеца. И още 2 месеца след това направихме дете. Ама имам преди, че аз съм генетично предразположен да качвам лесна мускулатура и да държа на химия. Просто съм страхлив. Много по-евтино да се назобиш, отколкото да приемаш добавки, което е много тъпо, да. Човек. Зобнеш, бързо идва резултата, както и като вземеш бърз кредит, бързо идват парите при теб. Да. Обаче, ако не си го направил умно, можеш много да страдаш после, дали с седмични вноски, нали, от заплатата, дали с здравословни проблеми. Значи... На трапезата сме, да. И тук има гризинки и разни работи. Ебенци, ама... да. Ти такива неща беш по принцип, аз затова... Да, аз му поръчах. Да, имам тук една кутийка, тя е трета година седи в нас. Да, що така? Всеки фитнес инфлуенсър я снима като ми дойде на гости. Ама ти на мен ще ми я дадеш, нали? Давай. Аз при това ти имаш? Не. Идеята ми беше, че едно време, като готвех, се готвех за състезанието, първата седмица, всичко, дето взимах, беше е това, за цяла седмица. Да. Ето го виж. Аз кога да го ставам? Ти имаш доста приятели, които са учители по химия, така че вярвам, че ще се справите. Е, да, то, нали, ти казваш, по-голям съм, отколкото... Наживо съм по-голям. Да. Защото Георги Шишков ме лекува.